Готов ли си за татус? Да, татуираме, да кажем, променяме татус на 17 години. На 17 години? На 17 точно, го променяме с теб. Супер. Доверил съм ти си изцяло. Това, което се разбрахме с теб е първо ти да прецениш какво най-би ми отивало и да го правим. Точно така, да. Да. Аз нямам претенции. Ще ти кажа защо. Кажа. Разгледал съм обстойно това, което правиш и ми спечели доверието. И смятам, че в твои ръце мога да се чувствам спокоен и зная, че ще направиш това, което аз искам. Супер, това благодаря ти за комплимента. Моля те, аз мога да преценя, защото аз съм фен на татуировките от 20-25 години, още от дете. И помням колко бях щастлив при първата ми направена татуировка. И сега съм толкова щастлив и на последната, която ти ще ми направиш. Супер, щом се запазва тази любов. Кажи ме, каквото спечелих аз и след това мога да разкажеш как се заради тази любов изобщо с татуировките от толкова година. Значи, Тони, аз гледах някои от твоите видеа, как говориш. За мен е много важно един човек, независимо с какво се занимава, неговата култура и начин на изказване. Това, което ми хареса при теб е, че прямо твоята работа ти говориш доста, как да кажа, доста нормално. В смисъл, нито си се взел на сериозно, нито пък се имаш за човек, който сега започва и няма никакво самочувствие. По-скоро си запазил това човешкото в теб, което най-много ме грабна. След това разгледах това, което си правил върху хората. Впечатли ме начинът и на изразяване на твоите рисунки. Защото аз мисля, че който каквото и да си хареса и да иска ти да му го направиш, ти изразяваш твоята душа в това, което рисуваш според мен. То се преминава през една призма. Така, да. Винаги. Да, винаги, нали? Да. Който и да дойде и да иска нещо да му направиш, ти си имаш нещо твое, през което минава. Точно, да. Това те прави артист. Да. Това ме спечели след това. Първо ми беше важна, нали, като цяло... Какъв човек съм? Да, главно като човек какъв си. Това ми е по-важно, защото има много добри хора в това, което правят, но душата им и това, което носят, не е моето, не ми харесва. Докато при теб начинът ти на изразяване, маниери, самочувствие, всичко е в рамките на нормалното. Това е интересна гледна точка, защото наистина хората понякога подценяват това, но реално каза много услуги, хората се доверяват само защото се чувстват добре в компанията на дадения човек. Което е така интересен поглед за хората да обръщат внимание на това, като искат да се развият в някаква сфера. Аз мисля, че това е нещо много важно, което все пак ти ще рисуваш върху мен и твоята енергия, която ще ми предаваш през цялото това време, за мен е важно. Аз не бих желал да се натоваря и да ми вземеш пък от моята енергия. Ако може да сме си взаимно полезни, ти да ме заредиш с твоята енергия и с това, което ще ми нарисуваш, аз пък да те заредя теб с удоволствието, което пък ще ми донесеш ти. Да. Де факто и двамата, като се приберем, по-отделни имам в предвид това. Че днеска отшла. Да сме удовлетворени и двамата от това, което сме свършили. Защото в момента, докато снимаме този подкаст при вас, ние пък преди това снимахме влог и заради това сме така на една вълна сега настроени, които хората може би няма да знаят, но може ти да включиш от влога неща. Да, така че хората да могат да разберат ние с какво настроение влизаме в този подкаст, защото при мен това, което се опитвам да направя е да забавлявам хората. Както и да се дава информация, но тази информация да не е много суха. Да. Това го има и при теб, според мен. Когато даваш една суха информация, аз мисля, че тази информация не би могла да се употреби. От когото и да било. Защото има моменти, в които става досадно и ти не можеш да го слушаш колкото и да искаш. Заради това аз гледам да се забавлявам и да показвам, че никой никога в тази държава, в малка и бедна държава, не трябва да се взима на сериозно. Независимо от неговите постижения. Да. Така смятам аз. Има и друг момент за това, че
Дори да направиш суха информация, много трудно с тази суха информация да се бориш с цялото това облъчване на социални мрежи и всички както го правят, да получаваш веднага удовлетворение, да е забавно, да такова. Ако ти изкарваш суха информация, няма как и да се получат нещата. Та, кажи ми сега за твоята любов към татуировките и кога всъщност стартира? Значи по наше време, още като бяхме деца, на по 13-14 годишни, на колкото е сега моето дете, стартира по телевизията кетч. Даваха кетчисти. За първи път, нали, това нещо ни се предоставяше и можеше да го гледаме. Беше малко късен час и винаги имахме проблеми с родителите, нали, които не ни даваха, но ние скришно намирахме начини, в които да гледаме. Не е като сега, нали, да можеш да връщаш дистанционното и да гледаш това, което си пропуснал, ами трябва да го гледаш един вид на живо, когато го дават. Тогава се запалих по това като цяло да тренираш, тялото ти да е спортно, да има изразена мускулатура и да бъде покрита от части от татуировки. Не зная защо, но когато виждах татуиран мъж, който се грижеше и за тялото си, и за неговата мускулатура, това ме впечатляваше и ми харесваше и винаги съм си казвал, че искам и аз един ден да изглеждам по този начин. Да. Оттам така тръгна това мое желание. След това навърших 18 години, ходих в казарма и след казармата реших да започна с татуировките. De facto преди 17 години. Това съвсем, като си говорих, всъщност се получи същата история. Той точно след казармата започна с първата стъпка. Ние сме горе-долу един набор с него и заради това по наше време така беше, нали, редно. Един мъж се става след казармата и тогава вече той може да взима самостоятелни решения. Преди казармата ти малко или много си зависим от своите родители. След вече минаване на казарма, един мъж възмъжава, може да поеме по собствен път. Разбира се, продължава да уважава и да обича своите родители, но не е толкова, как да кажа... Привързан, зависим. Зависим. Не е толкова зависим от мнението на родителите, защото разбира се, че всеки един родител, едва ли има родител, който одобрява неговото дете да се татуира. Аз съдя по себе си сега, че не бих бил много окей с моето момче да се татуира. Не бих му позволил дори. Защо така? Ами, не знам. Как да ти го кажа? Това е... Аз не смятам, че правя някакво геройство първо с това, че се татуирам. Не смятам, че това е редно да се прави. Но в крайна сметка човек трябва да се чувства удовлетворен от себе си и когато се погледне да се хареса първо на него. Аз се харесвам така. Аз свикнах с моите татуировки от първата. Разбираш ли? Да. И сега не мога да си представя кожата и самия себе си не мога да се представя без тях. Абсолютно. Да. Ти ако видиш снимка си... Да. Това, което ме притеснява при моето дете и при други млади хора, е първо, един човек трябва да има изградена представа за себе си и какво би стояло на него като татуировка. Второ, самият татуировчик, който застава да рисува на неговата кожа. Това са много важни неща. Първо, човека трябва да има изградена визия за това каква татуировка трябва да си направи и защо. След това татуировчика също пък не трябва да прекалява с желанията, които има и вижданията. Самите на татуировчика вижданията и желанията. Да, защото татуировчика може да те подведе, да те накара да си направиш повече татуировки, от които няма да има смисъл. Има и такива. Ако не се възприемаш, да. Следователно, след време ти така трябва да направиш татуировките си, че след време да не съжаляваш. Както аз в нито един момент за тези 17 години не съм съжалявал за нито една татуировка, която съм направил. Как точно си подбрал първата татуировка, така че да не съжаляваш за нея и как всъщност? Ами виж, аз се усещах и знаех, че ще бъда целият татуиран. Не визуализирах
точно образа какъв да бъде на татуировките, но исках да изглеждам арогантно, точно като тип кечист, тип ръгбист, разбираш ли? Да. А, и татуировките исках да изглеждат колкото се може максимално страшни. Нали, да имат вид на нещо, което като го видиш, да ти става неприятно, да ти бръкне в корема, нали, да усетиш това неприятното в корема. Да. И да си кажеш, мане, това колко е страшно. Това ми беше като цяло виждането и идеята. Но аз винаги съм знаел, че ще се занимавам с нещо подобно, с нещо, с което ще е важен моят външен вид. Винаги съм го знаел и съм следвал своя път. Кога всъщност е това винаги? В смисъл от дете? От дете. От дете? От дете, да. От дете мислиш? От дете. Да, когато съм се гледал в огледалото, още от дете, съм знаел това нещо, когато съм го казал на майка ми, тя ми се смеяла много и ми е казвала, ти глупости говориш. И аз съм ми казал, ще видиш, майко, че един ден ще се снимам и въз основа на това, което правя, аз ще правя добро на хората и ще им помагам. Но трябва да имам образ, който да ги привлича по някакъв начин. Да. Защото каквото и да си говорим, каквито и знания да имаш и умения, ти първо трябва да създадеш един образ, да който презентираш точно ти говориш. Да. И заради това казвам, че по външния вид не винаги може да се разбере, що за човек има отсреща. Да. Не винаги външния вид означава, че просто не трябва първосигнално да се размишлява за хората. Не трябва да се подценява, както и да се надценява един човек. Добре, откъде идва това желание да искаш арогантно присъствие и да общо взето... Защото това привлича. Разбираш ли ме? Колкото такъв вид имаш, който да е нали, така наречения арогантен, толкова това привлича, защото ти искаш да го гледаш. Разбираш ли? Да. Това е идеята. Това е както с едно красиво цвете, когато го погледнеш, ти искаш пак да го гледаш и гледаш. По същия начин и с татуировките, когато са направени по такъв начин, които нали, уж да отблъскват окото, но в същото време ти е интересно нали, това какво е. Да. И докато се загледаш вече и четеш по тялото какво е татуирано, вече си грабнат от този човек, разбираш ли? Това е много интересен почерк. Всъщност, като се замислих, на мен любимия ми татуист прави точно такива неща. Ето, виждаш? Зъби, черва. Точно ти. Точно такива неща. Да. Когато останеш интересен на човек, тогава ти можеш да създадеш история. И чрез тази история вече ти да избереш своя път, нали, как да върви. Може да го използваш по най-различни начини. Да. Добре, да върнем пак малко лентата назад. Всъщност, направи си първата татуировка след казармата. Да. Ти каза, че няма да си доволен, ако твоето дете се татуира. Вашите бяха ли доволни реално? Ами аз не съм се допитвал. Да. Тоест вече беше доста отделен и... Да, вече бях доста отделен и не съм се допитвал до никого за това дали да го правя. Ами директно си направих 2 ръкава, може би за 2 седмици. 2 ръкава за 2 2 ръкава за 2 седмици. Говоря ти от китките до раменете. И отвътре и отвън. И отвътре и отвън. За 2 седмици. Добре. След това гърдите и гърба. Горе-долу за 2 месеца, мисля, че. За 2 месеца направих цялото Са тяло. на шарици. Целият се нашари. Това преди 17 години беше наистина интересно Да, абсолютно. да се види, защото нямаше толкова нали, татуирани хора. И то толкова татуирани. И то толкова, да. Да.